Писа народници. През изминалата година много често чувах хората да казват, че искат повече пряка демокрация, а желанието за обществен дебат и промяна на избирателната система отекна силно по време на протестите. Като президент виждам своята задача да работя за това пряката демокрация да заеме все по-видимо място в обществения живот. Днес се оплакваме от недостатъчна легитимност, ниско доверие и отчуждение на гражданското общество от политическите процеси. Но даваме ли шанс на хората да си кажат думата? Много политици през годините на прехода се изявяваха като говорители на народа, но бягаха от най-прекия и сигурен път до автентичната воля на народа, а именно референдума. Днес имаме нужда от закон, който отговаря на очакванията на мнозинството от гражданите, а не само на политиците. Подкрепата на институциите зависи от убедеността на гражданите, че техният глас има значение, че те определят правилата. Чрез референдума като инструмент на пряката демокрация, народът по ясен и категоричен начин ще изрази своята воля. Няма друг механизъм, който в същата степен да дава гаранции за широк дебат в обществото и след който можем да имаме задължително решение, обвързващо политиците. Референдумът е средство за постигане на истинска и устойчива демокрация. Гражданското общество недвусмислено показа своята готовност да бъде активен участник в взимането на решения. Всички политици призовават да използваме позитивната гражданска енергия. Нека го направим по най-демократичния начин – чрез референдум. Демокрацията зависи от всеки един от нас. Благодаря ви.